И здравейте, приятели! Аз съм Бошко Вокс и днеска сме тук с моят приятел Коко и Митка по телефон, защото иска да ни бъде радио. Радио Веселино. Окей. Ето, ние сме в някакъв изоставен комплекс в Айденер. Митка ходи от тук доста пъти. Не знаеш какъв беше пътя за да влезем тук? Идвайте, Коко. Идвам, идвам. Едва два пъти. Ще влезем тук. Ти ма получи пчели тук. Виж сега, ако не ги дразниш, нищо няма ти направят, така че... Да, ма има огромен паяк. Къде бе? Абе, хвърли Той на камък. камък има паяк. Не тая, той има паяк тук. Много. Мале, щеш да самоубиеш. Къде е пайка? Няма ли го е? Не го убих. Знаеш колко съм го ебал? Има огромен паяк, брат. Има още по-голям пайк. Знаеш колко? Ами, малко го. Еми малко... Малко го събудих, ама я ще редеш са. Ето ти са. Аз никога не съм бил по-крив в живота си. Линейка. Браво на нея. Много съм. Това има Аха, тото вече. Еми да, вече няма пайк хора. И сега ще качваме. Първо Божидар. Чакайте първо да му кажем. чай, аз ще спра за малко микрофона, защото има полиция. Чухте какво каза Станимиров. Има полиция и трябва да спре микрофона. Мале, Божидар. Махам високки. Но то не е опасно без маска. Само дето ако ти е разпознат лицето си мъртъв. Да. Така, Божидаре, сега дръж камерата. Нищо, че съм камера, не знам. Телефона, да го държа, не? Чакай, дай да държа телефона. Хора, ето го. Не. Ето маме, да? Сега. Ай се да вършаме. Че. А така. Добре. От тук, ама. Окей. Чакай малко. Сега съм в пайхена. Фак. Нещо ми влезе в кръка. Май. Абе, спре сега. Хая? Да, аз съм камера. Чакай. Я искам малко. Я искам. Да, това е. О, шит. Джалелелелеле. О, мама. Сега. Джалелелелеле. Мартине. Там пише шит. Тихо. Някой да каза шит. Ти да не е някаква змия. Type shit. Ще свака някаква рандом змия тук. Я се качим горе. То може би горе е сота. Хора, сори, ако камерата не се фокусира, просто телефона ми е смотан. Митко, къде си? И тук може да го видим. Няма значение. Митко, къде си? Ей, го чум го. Мити. Вземи това. Ето го Митко, ето го е там Митко Вокс. Абонирайте се за Митко Вокс. Да, ето там е Митко Вокс. Да, дай към. Сега, не. Абе, брат. Тази камера ще не ще се фокусира, бе.
Аре, ай сега отиваме на третия етаж. Оляне. Качваш ли се? Оляне. Що? Чуй да затваря врата. Абе, брат, Димитър, тъмън сърцето ми спря заради тебе, бе. Не качи сега, ако искаш, че първо. Аз слагам маската да не ме разпознаят. Ох, йо. Окей. Бе. Кусе, какво прави? Две патрулки ли видя? Ей, това е много приятно, Димитре. Да. Брат, те помните ми видеото бе замъглено, брат. Ей, вече сега. Горна джума. И аз искам да отида. Тук, най-горе. Топ, май съм бил арселици. Не бе. Кажи там тук. Патрулката ли не свирка? Патрулката ли не свирка? Окей. Абонирайте се за Митко Вокс И за Бошко Влог. и последвайте моя канал в TikTok. Забравих как се казва. Добре, така, това е от нас и чао!